Кой е там, бе? Не му повярвам, че държа в ръцете си. Ой, те пише бъдат тонки. Нямам търпение да ги покажа. Добре. Пускам камерата. Ето ги тях. Не сте познали, момчета. Остават тук до 23 август и не мърдате. Нека стява. Айде. Как така, бе? 23 август е след 2 дни!